Ето, Стоинчо, регулатора за вентилатора на електромотора е готов. Значи, пуснали сме 12 волта от захранването и една кружка за по-добра нагледност. Как регулира? Ето, регулира от 0. От 0 регулира. Крайно ляво положение е изключено. През това не преминава никакъв ток, няма никаква консумация. И започваме да усилваме. Абсолютно плавно. Като в крайно дясно положение на практика имаме максимално напрежение към вентилатора и максимални обороти. В случая имаме максимална яркост. Потенциометъра ще го изнесем на мястото на включвателя за степените и така ще стане по модерно всъщност и безстепенно, без да има нагаряне на пластини, превключватели и т.н. И разбира се, регулирането ще бъде по-ефективно. Така, тук съм нарисувал как се свързва. Значи, червения плюс 12 волта, черния маса, жълтия е изхода, който през електромотора се свързва към плюс 12 волта.